Безопасно ли е да се плува в това езеро? Това е езерото Бериеса. Има най-голямата преливна шахта в света, а мощният му водовъртеж моментално може да ви засмуче. Безопасно ли е да се плува в това езеро? Това е езерото Байкал. Не може да се плува. Дълбочината е 1600 метра, а водата е изключително студена. Плуване за 10 секунди ще ви превърне в ледена скулптура. Безопасно ли е да се плува в това езеро? Това е Лох Нес. Може да плувате, но може да има чудовище под водата, така че бъдете много внимателни. Безопасно ли е да се плува в това езеро? Това е река Ганг. Ако не ви притеснява качеството на водата, можете да плувате в нея. Опасно ли е да се плува в това езеро? Това е езерото Мичиган. Може да плувате, но вълните са особено големи. Безопасно ли е да се плува в това езеро? Това е езерото на Трон. Не може да се плува. Безопасно ли е да се плува в това езеро? Това са плитвишките езера. Терасираните езера са красиви като рай, но температурата на водата е толкова ниска, че може да причини сърдечен арест. Безопасно ли е да се плува в това езеро? Това е асфалтовото езеро. Не може да се плува. Вискозитетът е изключително висок и ако скочите, няма да можете да излезете. Безопасно ли е да се плува в това езеро? Това е езерото Талпо. Може да плувате, но температурата на водата се колебае между топло и студено, като плуване в микровълнова.